Здравейте и добре дошли в Fashion Junkies. Това е стига с това Fashion Junkies, Fashion Monkeys. Постоянно едни и същи работи малко. Добре, хора, стига сте са карали, ама представете и кажете какво ще правим днес. Все така, ти... Днес съм в компанията на моите любими мъже. Моя най-добър приятел Стилян и моето гадже. Там. Е, да, обаче днес, за разлика от предишния път, няма да избираме аутфити, а ще се насочим към един от най-търсените аксесуари за лятото, а именно слънчевите очила. Точно така. Те, освен че ще предпазят очите ви от вредните слънчеви лъчи, но и ще предотвратят появата на бръчките около очите. Това за жените е много важно. И не само за жените, защото аз по принцип съм като китайците, е така си красивам очите, понеже не виждам да фокусирам, а когато ми пече и слънце в тях, положението е още по-добре. Не само, че ще се подмладите, но и слънчевите очила могат да бъдат перфектен аксесуар и допълнение към вашия аутфит, но при едно единствено условие – да сте ги съобразили с формата на вашето лице. Стефи, ти с тази кръгла глава, ще ми да харесаш нещо. Но ми ще си харесам и сега ще видиш, ще харесам и нещо и за вас, така че ви предлагам да тръгваме към оптиката. Хайде! Хайде! Върнахме, бяхме в Grand Optics, там консултантите бяха изключително мили, да, и си избрахме по няколко чифта очила, които да съответстват на нашата форма лице. А има 4 основни типа. Продълговато, като лицето на Стан, кръгло, като моето. И овално. Овално. И освен това има и триъгълна форма и сега ще ви разкажем. Има и лице диамант. Има. Да, има. Ами да ви разкажа, освен за моите очила, които аз си подбрах, казват, че съм имал по-продълговато лице. Аз не съм много сигурен, но за продълговатите лица по принцип трябва да се избират очила, които не са толкова с строги ъгли, с прави ъгли, които да създават допълнителна острота, а нещо, което да е по-овално. Тоест аз съм избрал ето това, примерно, което отгоре е, нали, с прави ъгли, а отдолу е малко по-овално, за да ми стои по-добре. И аз се обърна. Ами да, тези очила всъщност ми харесва как ти стоят. Консултантът каза, че съм много привлекателен. Коя била тази консултантка? Да, много симпатична млада момиче. Да. А кои другите, са другите? Ами другите, за да ви покажа, че не всичко ми отива, са ето тези пластмасовите, които ми отиват или не ми отиват. И аз се обърна. Кажете в коментарите. Ами не, тези са по-продълговати и някакси много се бият. Именно всъщност целта е да балансирате. Т.е. ако имате по-остри черти, нещо по-заоблено и кръгло. И да, обратно. Да, точно така. В случая, нали, при мен аз предпочитам да са по-остри чертите и с малко комбинация с овалност отдолу. Но пък като гледам, вие сте подбрали от другите, така че може да ни покажете. Така, нека ти покажа сега и другата крайност. Така, тъй като моето лице е по-кръгло, съм си избрала ето тези очила. Те са между другото много готини и големи. Аз харесвам големи очила всъщност. И вижте, харесвате ли ме с тях? Супер. Вижте как ето тук са леко издължени и по някакъв начин балансират тази кръгло. Да, създава се една така по-триъгълна част на глава. Да, и сега ще видите разликата с едни по-заоблени очила. Сега ще видите как тези изобщо няма да ми отиват. Бъбричета ли са това? Ами бъбриците също не ми отиват. Бъбричета, дробчета, воденички не ги тачат. Но виж. Не. Не, много, нали? Кръгът. Ето, вижте, въпрос като на баланс. Като сълзичка си просто. Ами, трябваше да покажем на хората. Да, разбира. Нека да видим за моето овално лице какво съм си избрал. Я, дай да видим. Ето, тези мисля, че тези точно са много подходящи. Много стилни. Създава се една правоъгълна. Да, точно така. Отчертаност на лицето. Много ми харесва как стоят. Точно тази острота ти трябва на тебе. А нека да видим сега. Кои? Опа. Тези какви са сега? Тези малко леко така. А от тези също са много интересни. Не ти не пасват на лицето. Да, да. Чакайте, че са. А, така. Да, малко са. Ами странни са. Не, те са, в смисъл, много странни са според мен. Не, дай да видя аз как на мен ще ми стоят те. Защото аз мисля, че те пък на мен биха ми отивали. Ами да, на мен ми хареса как ти стоят. Дай аз ги пробвам. Ако искаш, дай ми ги на мен. Дай. Сега ще дам пластмасовете. Взимай ги, да. Виж ли я.
Смесени чувства имаш ти. Ако не мериш всичко, не, няма да съм аз просто. Няма да съм аз. А пък хората, които имат триъгълна форма на лицето, те са късметлиите, защото на тях всичко е мотива и не трябва да се съобразяват общо взето. Но разбира се, винаги има изключения. Но разбирайте, че не е важно само формата на главата ви, а също така очилата да са правилния размер. Защото може да са вашата форма, но ако са прекалено големи, излизат от рамката на лицето, това не стои добре. Особено пък за пластмасовите очила, ако шуптат, ако не лягат точно по носа, се получава една такава дисбаланс, който не стои добре. Имайте предвид, че има и очила, които могат да бъдат така нагласени спрямо формата на вашето лице, т.е. какво имам предвид тук на нослето, около ушите, да, така че да ви паснат по най-добрия начин. И не само. Когато избирате слънчеви очила, е изключително важно да имат UV защита срещу вредните лъчи на слънцето, тъй като когато си купуваме евтини слънчеви очила от будките по улицата, е много опасно, тъй като те подвеждат окото, разширява се самата зеница и допуска повече светлина, което уврежда речината. Тоест вредните слънчеви лъчи се допускат. Точно така. И не трябва да се бърка с поляризацията, защото много очила имат поляризация, нямат UV защита, която всъщност е доста по-важна. Така че всъщност е много по-добре да инвестирате в хубави очила, които са малко по-скъпи, но пък може би те ще ви издържат по-дълго време. Да, защото зрението наистина много важно. Аз за това, поради тази причина и не само заради това, нося очила, защото не виждам на далече. Ето, те също са един начин, по който може да разберете каква форма ми стои. Нещо, което отдолу е по-заоблено, а отгоре е с по-правия вид. Ами всъщност тези съвети са еквивалентни не само за слънчевите очила, а по принцип за очилата, независимо дали са с диоптер. Точно така. И тъй като знаете, че ние винаги имаме изненади за вас, този път от Grand Optics са подготвили 30% отстъпка на всички нови колекции до края на месец юни и 5% на останалите намалени модели, така че единството, което сте трябва да направите, ако искате да се здобиете с нови очила, е да отидете в Grand Optics в Сердика център и да кажете, че сте Fashion Junkies и сте гледали нашето видео. Да, а вие сте го гледали вече. Надяваме се да сме ви били полезни с това видео. Ако е така, дайте един палец нагоре, напишете долу в коментарите какво сте ви. Чии очила ви харесаха най-много? Абонирайте се също така за канала ни и... Не забравяйте за камбанката да я дръпнете, за да може да не изпускате новите видеа. А ние сега отиваме да ги тесваме тези очила, защото плажовете са отворили вече. А ние какво правим тук? Айде, дим да ни няма! Да!